със съдействието на събота на месец ноември, ден след празника на народните будители. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспарухов, вие сте с предаването на брега на телевизия Черно море. Днес ще ви срещна с откровенията от една от популярните столични художнички Анжела Минкова и ще видите неповторимите картини. Ще разговарям с Асен Блатечки и Стефан Иванов, двама от участниците в хитовата постановка «Вик за любов» от Жоазин Баласко. И ще видите втора част от празника на модерния балет във Варна от тази година, 2013. Искам да ви припомня едно от любимите стихотворения на поколение българи, особено когато се намират зад пределите на страната ни. Чуйте текста, той е на Рам Босилик и се казва «Я кажи ми, облачеле бяло». Я кажи ми, облачеле бяло, отде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащани ми двори и не чули майка да говори? Що ли прави моето чедо мило, чужди хора, чужди хляб делило? Ти кажи, облачеле бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло и носи от мене много здраве, много мина, мъничко остана. Наближава в село да се върна, майка да прегърна. Писано е в далечната 1916 година. А преди да продължи и да ви пожелая приятни минути с днешното предаване, първата рубрика «Нарисувай ми» съм посетил на Анжела Минкова. Само малко въведение, преди да ни обясни повече от нейната изложба под наслов «Цума Дой». Това е вид шикозна форма на брак в средновековна Япония, която авторката използва като начин на преобразуване на любовните преживявания в изкуство. При това реализирани с подчертана артистичност и релефност. Това страшно ме впечатли и затова си позволявам да ви приобща към нейното изкуство. Вижте рубриката «Нарисувай ми». Знаете, че имам навика да приобщавам с това, което силно ме впечатлява и вас, уважаеми зрители. Попадах на една уникална изложба и затова искам да ви приобща към нея. Нека да бъде като ехо, но любопитството да продължи, за да търсите този художник, неговите измерения. Тя е просто един шемет. Шемет на мига, шемет на ехото от влюбването. И тъй като за първи път попадам на подобна думичка, си позволявам да го прочета. Цумадой. Какво се крие за това Цумадой, ще разберем от самата Анжела Минкова. Нищо не знам за вас, но след като видях нещата, разбрах, че сте един космос. И този космос не случайно е стигнал до тази вълшебна думичка, свързана с японска, много стара действителност. Разкажете повече неща, за да може, когато видят картините и вашите произведения, публиката да знае за какво иде реч и как са се появили. Да, много е странно, обаче трябваше да правя изложба във Варна много 3 пъти. И те се проваляха тези изложби, защото явно не съм била готова. И сигурно толкова съм искала да направя изложба, че накрая съм забравила и за това. И когато ми се обади галеристката, вече беше един месец преди откриването и аз бях вече с всичките портокали във въздуха. Направих ги тези неща буквално за един месец, но те са си изряли. Сега има част от една стара изложба, която се казва «По-добре да се довлюбваш, отколкото да се превлюбиш» в София. Тя е свързана с една моя, наистина, едно преживяване, такова, но да кажа за Цумадой. И когато трябваше да избера име за изложбата, отначало се спрях на смесени чувства, но варненци много не обичат смесените чувства. Те обичат само да бъдат възхвалявани и да се оплакват. И реших, че видях си в тефтера тази дума и на Цумадой съм записала начин да се за преобразуване на любовните преживявания в изкуство. След което видях в чишко Google какво точно, защото съм забравила и всъщност това е вид шикозен брак в средновековна Япония,
където жената не е отивала при мъжа си при мъжа да живее, а е оставала при родителите си, а той е писал стихове, писма, въобще просто романтика. Просто някаква романтика. Реалните посещения са били редки. Тя също отговаряла с някакъв вид изкуство, нали, пак е писала. Даже има литературното течение Цумадой, което, нали, поезията е доста бездарна, но това няма значение. Когато вдъхновението свършило обаче, жената можела да бъде законно изоставена. Да стане изоставена. Да. Тогава тя или си намирала друг вдъхновен, което е било доста трудно, защото, нали, може да минат години и тя вече да не е за вдъхновяване, или отивала в манастир по икономически съображения. Нали, общо дето това са били еманация на мъжките прищевки. Така, тази дума се четах обаче с думата дуенде, защото все пак средновековна. Тя пък е испанска. Тя пък е испанска и значи нещо, което всички усещат, но никой не може да обясни. И от тези две думи, защото Цумадой малко прилича на Дой, и стана едно Цумаденде, което всъщност значи това, което прави. Според мен с една дума, такава малко кръщисена, мисля, че това най-добре ме изразява, защото е преобразуване на любовните преживявания в изкуство, защото според мен в реалността в реалността се издъних, там не се случва нищо, случва се само на територията на изкуството. Но имате много богато въображение и много умело приливате от класика в модернизъм, от модернизъм в класика. Благодаря. Благодаря. А и текстовете, които са под картините, носят страшни препратки. Да, текстовете, една част са мои, една част са на Хафез, една част са на Юрсенар и така. Общо взето, да, имам намерение вече съм написала един текст, който смятам да издам и той ще се казва книга за похвали и оплаквания от любовта. От любовта. Нали всички хвалим и се оплакват. Тази книга няма да има свършване. А доколко сте влюбена във Варна? Знам, че тя ви е една тръпка, една мечта. Не случайно има картина с катедралата на Варна, не случайно има и толкова много магничета, пак рожба на вашите творения Безсънни нощи. Да, явно имах такава тръпка, но мисля, че сесията Варна приключи. Приключи, да. А ви не обичате да се влюбвате повторно? Не мога непрекъснато да се натрапвам. Къде сте родена? В София. Какво сте завършили? Художествената академия, първо художествената гимназия. Общо взето образованието ми е 11 години съм учила за да правя това нещо. За професионален художник съм и в смисъл нямам никаква работа не съм работила друго, освен да съм на свободна практика, което, нали, разбирате какво е все пак. И с много изложби зад гърба си. Колко много? Много сега. Не ги борите? От 85 имам тук 2 награди във Варна на биеналето. Занимавала съм се с графика, също съм завършила илюстрация и оформление на книгата при професор Нейков и на биеналето във Варна имах една втора награда, която 1987 година беше много... И няма нищо случайно в това? Не. Като даденост? Не, няма. Детска мечта и реализиране на тази мечта, така ли? Абсолютно, как да кажа, първата ми картина беше на 3 години. Когато ми отрязаха сливиците и явно съм искала да отразя и страданото. И това беше едно бъбърковидно легенче с 2 кървави топчета. Това ми беше първата... Има ли някакво влияние на родителите ви? Не. Влияние има в смисъл, че не са ми пречили. Не са ми пречили. Не са ми казали, не прави това, нали? Просто аз съм един явно изключително амбициозен овен, който това по някакъв начин е моя живот. А този амбициозен овен не иска ли да завладее света? Не само в България, а да показва тези неповторими творби и навън? Не, този амбициозен овен вече се е обърнал към себе си и не иска да завладява света. Лесно ли откривате за шпионката какво става от душата на някой? Не. То виждам и ключове, които висят, виждам и огледалци, и сърца. От Бог ни отделят 70 000 бола от светлина и мрак. Много е трудна тая работа. Не, че е невъзможна, но който е проникнал до там, не дава обяснение.
Любовта ли е тази, която ви вдъхновява? Да, И тя е вашата муза. да. Позволете ми тогава да направя точно тази неповторима разходка върху вашите турби и аз ще ги посъдя още веднъж. Добре. И ще фиксираме някои от текстовете, за да видят зрителите какво са пропуснали, но че с това предаване ще знаят коя е Анжела. Ще знаят, ще разберат. Ще разберат. Изложбата е до ноември месец, така че ще седи доста дълго време. Така че Струва си да видите тази изложба, уважаеми зрители. Настоявам, вижте я. Поне картините, които в момента заснемаме с Цецо. Вижте. Продължавам на театрална вълна с един от кумирите на днешното време, актьора и режисьора Асен Блатечки, който постави Вик за любов, заедно с една пляда популярни и любими актьори. Вижте първата част в рубриката Театрални маршрути. След като открихме театралните сезони на Драматичен театър и на Варненска опера и на Куклен театър, завеси вдигна за 9-ти пореден път и театър Българан. Единственият театър в България, за който няма сезони. Той работи нон-стоп през цялата година. Но с какво удоволствие вдига завеси тази вечер, когато за първи път си играе Вик за любов. И то не с кой да е, с приятния виновник Асен Блатечки. Този многорук актьор, казвам така, защото той от сериал в сериал влиза, от игрален филм в игрален филм. Едва ли има друг, който да играе толкова много и в същото време да поставя актьор, режисьор
и щастлив баща и съпруг, какво ли не. Уморен, очите му се затварят, но усмивката 24 каратова и питам, какво се крие зад вик за любов? Крие се една много приятна комедия, френска, на моя колежка Жозиан Баласко, която освен, че е писателка, всъщност е много популярна актриса във Франция. Много пърга пиеса, много се забавляват хората, така ще видите. А ти ли откри тази пиеса за българския зрител и твоя ли първата постановка в България? Не. Тази пиеса я откри Велко Кънев, Лека му пръст, и за първи път той я постави в Бургас преди сигурно 10 години. И сега я поставих аз. А как успяваш да съчетаваш толкова много неща наведнъж? Когато си обичаш на работата и нещата, с които се занимаваш, става лесно. А защо публиката те обича толкова много и проследява всяко твое превъплъщение, бъдеш дали от екрана или от сцената? Откъде знам, питай публиката, не знам. Нека повече неща да ми кажеш за този вик за любов. По-ли важно хората да се обичат и да има вик за любов, отколкото вик от омраза, вик от досада, вик от преследване? Това е най-важното. Най-важното нещо в този живот, да не кажа свят, е любовта. Това е на първо място. Всичко, което се прави с любов, има смисъл. Всичко друго, според мен, няма смисъл. А на каква възраст Асен Младечки откри любовта за себе си? Първо към жената, после към киното. Този въпрос ли? Да, защото първото ми гадже беше преди детската градина, смисъл. И си беше... Толкова отдавна си имал гадже. И си беше истинска любов, абсолютно, и от двамата, смисъл. Тя любовта си е навсякъде. И винаги. Много кратко си измъкваш. И аз трябва да бъда мъжкин от въпроси. Да, това е твоята работа. Добре, не те питам за много сериалите, в които влизаш от една в друга роля. Там е много лесно, този занаят ми е ясен. Но какво да очаквам от тебе като режисьор? Очаквай още една-две постановки тази година и един игрален филм до година. Така, това е като бройка вече ясно, но като имена, като автори? Имена няма да кажа нищо още, защото така не съм се спрял окончателно на пиесите. Въртат ми се няколко пиеси и преговарям с продуценти. Те преговарят с мен, не аз с тях. И така, когато се спрем вече на някакво заглавие, ще стане ясно. А това, че играе заедно с Койна Русева, удоволствие ли е? Това е виж пилотаж, според мен. Винаги ми е било удоволствие. Аз Койна много обичам, тя ми е любима актриса и аз мисля, че за втори път да работя с нея в мое представление. А иначе преди това сме играли в Младежкия театър заедно, снимали сме сериали заедно, филми сме снимали заедно. Много ми е готино с нея винаги. Не са случайни и другите двама актьори, Сашо и Стефан? В никакъв случай не са случайни. Аз имам една такава теория, че тая професия трябва да се работи с приятели. Или поне аз така смятам и така искам да бъде. И затова гледам да се обграждам с приятели навсякъде, където работя. А кога става време за личното аз? За този Асен вътре в сърцето ти? Аз съм си аз през цялото време. В смисъл, аз най-много обичам да правя това и така, че нямам нужда нещо да си намирам някакво друго време за мен. А времето за съпругата и детето? То е доста по-малко, отколкото времето за работата. Ако имаш повече време, ще го дадеш и на тях. Със сигурност, да. Ваня продължава ли да бъде много важен остров за тебе? Много важен бряг? Да, аз имам, не знам, някакво така много странно усещане към този град. Аз съм ти казал и друг път, че някакси Варна е все едно не е български град, такъв много особено място. Много ми харесва. А предишните сезони почти всеки месец ти имаше по 2-3 участия. И дори бях обявили театър Българан за театър Асен Младечки. Да, така е, в смисъл, живота е спирала. Предишните сезони съм имал много, сега ще имам по-малко, следващите сезони пак ще имам много, след това пак ще имам малко, така нормално. Вярно ли, че в момента играеш в 13 български, 13 пиеси театрални? Бяха толкова, да, обаче аз свалих 5 или 6, така че сега са по-малко, сега са, мисля, 7-8, нещо такова. А ще им бъдеш ли режисьор на игрален филм?
Да, на по-конкретно. Да, ще бъде, не ти казах. До година ще излезе. До година да го очакваме. Кои ще играят главните роли? Нищо няма да ти кажа. Съвременен сюжет или нещо от миналото? Нищо няма да ти кажа. Комедия или драма? Нищо няма да ти кажа. Така си измъкна Асен Блатечки от първото си гостуване за новия театрален сезон, но аз ви уверявам, че през другото гостуване той ще ми каже още и още неща, защото той обича и предаването на брега. Не може да скрие симпатиите си към Кирил Даспарухов и нищо няма да даде това интервю. Успех пред варненска публика! Благодаря. Чао. Той от поколението на младите, сърдити, но безбожно талантливи актьори на България. Имах удоволствието преди години да го интервюирам за първи път във Варна, след и втори, трети и така нататък. Сега е ентия път. Отново с Стефан Иванов. Брадата му е още по-черна, но вече се виждат и бели косми. Това никак не е случайно, както и не е случайно появяването му във Вика за любов. Не е случайно, нали? Ами не е случайно. Аз съм сигурен, че когато Асен Блатечки кани някой актьор, това не е случайно и актьора не се двуми и веднага му казва да. Това задължително, че веднага му казва да. Асен Блатечки за мен, според мен е най-добрия в България по това да избира хора за точните роли. Независимо дали е за филм, за театър, смятам, че като кастинг е най-добрия. А заради това, че той има много опит и в киното, откриваш ли за себе си, че неговите театрални постановки са и кинематографични? Той така прави магията, че уж гледаш театър, а всъщност е кино. Ами да, точно така е, особено пък с първата постановка, която направи Побъркани от любов. Се шегувахме, той каза, направих си кино на сцената. Направих си филм на сцена. Тъй като ще има зрители, които следят моето предаване, но не са успяли да гледат Вик за любов, Асен Блатечки съзнателно не каза нищо за пиесата. Потопете се вие, но няма как да се потопят всички, така че в кратък сюжет би разказал какво третира Вик за любов и кой е твой герой. Ами, моя герой е един интригант, хитър, богат, който всъщност завързва цялата интрига в пиесата, т.е. нещата, които се случват в пиесата, са само благодарение на неговите интриги. Трима мъже срещу една жена. Не са трима мъже срещу една жена, макар че и трима мъже не са достатъчни срещу една жена. Общо взето, но за какво става въпрос? Сега, щом Асен Блатечки предпочита да не споделя, няма съм аз човек, който Ако това не го бях изказал. Да. Добре, как откриваш тази роля? Допълва ли твоя натюрал? Обогатява ли твоите възможности? Ами то всяка роля по един или друг начин обогатява и допълва. Тук специално в тази нямам това, което е за разлика от други роли, например. Тук няма нищо от мене на практика. Това е един доста различен човек от мене, което пък също е много добро. Как се справиш с такъв герой, който не усещаш отвътре? Ами, моята работа е да полагам всички усилия, а пък Асен Блатечки като режисьор казва кое да и кое не и всъщност той извайва нещата. И в подкрепа на това мога да кажа, че когато на Кой на детето едното гледа представлението, като излязохме от представлението, то аз му казах здрасти, той ми каза махни се, ти колко си гаден. Като погледнеш така, както ме погледна преди миг и на мен ми се стори, че си гаден. Но и се усмихваш. Така че това е доста добра реклама за образа. Какво да очаквам от Стефан на новия театрален сезон в София? В София започваме в момента един проект, който ще е театрален проект върху сериала Етажна собственост. Ще го правим и на представление. Иначе аз работих в Бургаския театър, имах премиера преди 2 дни и ще започвам там зимата пак нещо и така. Там редовно си играя. Това е великолепно. Ако попитам на каква възраст за първи път Стефан усети любовта, извик от любов? Любовта за първ път усетих в първи клас и си го спомням много добре. Бил си по-голяма, се не усетил в забавачката. Да, в първи клас с една съученичка и така носих и чантата до вкъщи след училище и изпращах и така. Бил си толкова примерен. Да. Крал си цветя от градинки си подарявал.
Не, цветя не съм крал от градинки. Не си купувал закуска? Не. Носих и чантата до тях и в разговори общо взето минаха нещата. На каква възраст каза за първи път обичам те? Имаш ли спомен? Не, нямам спомен. Ма е било доста по-късно. Но... Осъзнаваш ли любовта като философско понятие в всичките ти посоки? Абсолютно, да, и още повече откакто имам деца. Защо говориш от множествено число? Имам 2 дъщери. А не може да бъде, колко са голями? Ами голямата е на 12,5, а малката е на 4,5. И тогава наистина с пълната сила разбрах любовта колко е голяма и колко е различна и колко е силна във всичките й форми. Деца ти благодаря и ти желая тази любов да не те напуска. Каквото и да правиш, с любов да го правиш. Благодаря. Стефан. Вече в Бургаски театър. Силови мъне. Става. Заета е, снима. Снима, снима. Снима, там бил прецун, голя продуцент снима. Не снимаха се тия, бе. Успокой се, Юго. Не е имало случай да се спре. Тия са поради липса на актьор. Да, представям си колкото искаш. Предупреждавам ви. Ако ми натресете някой парче, ти искаш, ще се откаже. Моля ти, трябва да някое ниво. Нали се бе? Да. Разбира се. Не е в интерес на никой да е. Ще забавиш? Отказайки. Сериозно? Как го направи? С воля. Значи за това си малко. Малко какво, бе? Катрин Марш! Катрин Марш! Бяла, тъжна и прозрачна. Извиняй, ти си режисьор, аз и да те открепвам за ролята. Една жена, в която съм бил лудо влюбен, трябва да е нещо изключително. Добре, ще се сетим. Ще намерим. Ето, отивам за бележката си. Другата събота ще ви представя Койна Русова и Александър Александров, които партнират на Сембъл Течка и Стефан Иванов. А сега време за реклама.